Колко пъти отровните стрели се забиваха в гърба ти? Колко пъти острието на омразата разсичаше обратната страна на дните? Паразитно не е ми, колко пъти се събуди с празни вени и ядът беше в дома ти? Колко пъти те раниха с думи и нажежените пошуми на противни страсти искаха смъртта ти? Колко пъти оцеляваше и даваше, без да питаш дали си заслужаваше? Колко пъти в главата ти отекваха камбаните на ада? Колко пъти искаха от теб да страдаш? Аз искам да умра в онзи ъгъл, в който падаш, когато караш със затворени очи по магистралата към ада. С теб съм без всякакво съмнение. Колко пъти ще летя с теб, е? Колко пъти ще летя с теб, е? Колко пъти ще летя с теб, е? Без значение. Шла парараба па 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 пен, шабараба пен, шабараба пен, дарап тип тап тирап тип, дарадирап тип тап тирап тен, шла пирап пен, шапирам бим барадарам пен. Аз искам да умра в този ъгъл, в който падаш, когато падаш със затворени очи в магистралата към ада. С теб съм без всякакво съмнение. А колко пъти ще летя с теб, колко пъти ще летя с теб,